Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Алекс Митанов пита, могат ли Ферари да бъдат по-силни във втората част на сезона? Благодаря за въпроса, но отговорът му е доста труден, защото според мен едва ли бихме могли в първите дни на август да дадем вярна прогноза за това как ще се развие първенството в втората си част. В последния брой на списанието ни Пол Далесио направи един анализ на автомобила на Ферари през 2017 година като база за развитие. Според това, което той твърди, като италианец, познаваш в много голяма степен всичко, което се случва в Маранело, Ферари имат потенциал да развият тази година колата си така, както не успяха да сторят това в нито един от предходните, да речем, 10 сезона. Така че, ако погледнем от тази гледна точка, че колата има много добре построена структура, върху която може да се надгражда, вероятно Ферари този път ще направят автомобила си още по-добър и ще постигнат онова, което не им се отдаваше, да спечелят отново световната титла. Дали ще се случи обаче, честно казано, аз не се наемам да прогнозирам. При всички случаи, това, което видяхме, примерно в Унгария, реакцията, която имаше в самата Скудерия на проблемите, които бяха забелязани в предходните състезания, обнадеждава, че Ферари са намерили верния път, по който да работят и да развиват автомобила си. И ако част от пистите със сигурност ще бъдат удобни за тях, като Сингапур, например, или като Абу Даби, може би ще намерят начин да компенсират и, примерно, превъзходството на Мерцедес, демонстрирано на Силвърстоун в бързите завои, ще се опитат да компенсират по някакъв начин очакваната подобна разлика, примерно в първия сектор на Сузук. Ако това се случи, мисля, че шанса им да спечелят е значително по-голям от този, който имаха в миналото. Дали ще стане, обаче, пак казвам, лично аз не мога да прогнозирам. Това, което видяхме до лятната пауза, можем да твърдим, че Ферари работи изключително концентрирано този път, че прогреса, който показа в изминалите на 10 състезания, дава надежда, че наистина имат добре изградена структура на вземане на решения, на промени в автомобила и няма да наблюдаваме онзи застой, който примерно спъна Алонсо през 2012 година, да речем. Така че много, много интересно ще бъде и особено в тази посока. Аз това казвам, част от последния брой е посветен именно на развитието на Ферари и на това, което можем да очакваме от тях. Особено в конкретните детайли има много интересни промени, които обнадеждават тифозите в целия свят, че нещата са в правилна посока. Примерно, изграждането на елементите около маймунската седалка, зад пилона, който държи задното крило, там се добавят непрекъснато крила, звена, които оказват позитивно въздействие, което значи, че посоката е намерена. Така че да видим наистина как ще се развият събитията. Благодаря на Алекс Митанов. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.